Аз ви предлагам да подкрепим това предложение на „Обединени патриоти“, което намалява бюджета на комисията, така наречената накратко комисията по досиетата, с 46%. Аз смятам, че вече тая комисия, миналата година аз направих предложение бюджета на комисията да бъде нулев, но така или иначе нека да има някакво намаление, да могат в тая комисия вече да подготвят обилните си материали за предаване на историята, на хората, занимавани се с близка и по-далечна история, и така да обогатят фондовете на Българската академия на науките. Благодаря ви за вниманието.